Здравейте, здравейте, криптоманяци! Първо искам да благодаря на партньорите от Tangem, че ми изпратиха техния нов продукт Tangem 2.0. В това видео ще ви кажа как да го настроите. Но първо ще ви кажа какви са новостите в Tangem 2.0. Tangem са една от малкото компании, които се вслушват в това какво искат хората от тяхната общност, а именно да добавят възможност за бакъп думи. Това е една от големите новости в Tangem 2.0. След малко във видеото ще видите и как точно се настройват бакъп думите. Въпреки че съществува тази нова опция, от Tangem препоръчват да използвате варианта без да създавате бакъп думите, защото, както знаете, едни от използваните хакове са именно чрез разкриване на бакъп думите ви. Ако сте невнимателни с тяхното съхраняване или имате някакъв шпионски софтуер на вашите устройства, който вижда какви са вашите думи, затова и от Tangem препоръчват да използвате варианта без тях, но както казах, слушат комюнитито си и по този начин добавиха и възможността да може да ги създавате. Искам да благодаря на Tangem за това, че официално вече съм добавен и на тяхния сайт. Ето виждате, MC Crypto. Благодаря им за тази оказана чест. Сега, ако искате да поръчате Tangem, може да си изберете сета с 3 карти или с 2 карти. Съответно, може, ако желаете, да използвате и моя промокод MC Crypto. Пишете го тук, избирате си PayPal или с карта искате да платите и давате Get Tangem, като ако използвате моя код, получавате 10% отстъпка. И обърнете внимание тук, това, че доставката е $6. На тези от вас, които използват моя промокод, благодаря ви от сърце. По този начин помагате на мен и на канала да се развива. А сега да видим как се настройва новия Tangem. Ето това е опаковката на новия Tangem. Пристига така. Уверете се, че отзад лепенките са ви напълно здрави. Сега отваряме. Саме тук лепенките. И отваряме да видим какво има вътре. Ето ги и самите карти. Първи новите карти. Да ги видите. Това е пакета с трите карти. Доста по-добре изглеждат от старите. Сега ще направим едно сравнение, но доста добро качество. Това има вътре още брошурката, както знаете, с инструкции как да си свалите приложението. Това е. Няма друго. Това е стария Tangem. Това е новия. Виждате, има разлика. Сега да видим и съответно, вижте, стария колко е гъвкав. Новия много трудно, много добра пластмаса. Тук са използвали също доста сериозна пластмаса. Повече ми допада новия вариант. Не е толкова гъвкав. Ето вижте, много лесно. Този по-лесно се огъва, докато новия иска много яки усилия да се огъне. Трите карти за настройването няма значение с коя ще започнете. За целта трябва да си свалите мобилното приложение или от Google магазина или от App Store. Ако искате и вие да помогнете за развитието на канала, ако желаете, може да го направите по следния начин. Влизате на страницата на канала, натискате на бутона "Станете член" и след това избирате един от трите вида членство. Благодаря ви предварително. iOS трябва да си свалите приложението, да използвате брошурката да сканирате QR кода. Или както виждате, аз го имам инсталирано, отваря и ми се отваря приложението. Това ми е тестовия wallet от предното видео. Сега какво правим? Идваме тук горе на трите точки
Натискаме и даваме Add New Wallet. Натискаме и той казва да сканираме карта. Избираме с произволна карта. Ставаме отзад, при мен антената е тук. При iPhone-ите е тук горе при камерите. Сега, тук ви показва Create Wallet. Ако го натиснете, ще създадете wallet, както препоръчва Tangem, без да създавате бакъп думи, като за бакъп ще ви служат трите карти. Докато, когато създадете думите, дори да загубите всички карти, ще имате достъп чрез използване на думите да бакъпнете този wallet. Целта ние създаваме wallet с бакъп думи или seed phrase. Идваме на Other Options и така. Тук имате Generate, това е за нов, и Import Wallet. Ако имате wallet, който искате да импортнете, да го използвате с Tangem, може да го направите, като натиснете Import, ще въведете всички думи, ще сканирате картите, сега ще видите как стават нещата. По същия начин става, както ако генерираме нови думи. Даваме Generate. Натискаме. Сега тук няма грешка. Не ги виждате вие тези думи, защото никой не трябва да ги вижда. Записвате си ги някъде и ги криете. Правите си 2-3 записки с думите, надписвате си за кой wallet става дума и ги пръскате където искате, закопавате задни дворове, където ви е кеф. Но да са на различни места. Записвате думите, сега ще ги запиша и ще се видим след малко. Приятели, след като сте се записали думите, даваме Continue и при мен ме кара да въведа 2, 7 и 11 дума. Въведох си думите, да Create Wallet и сканираме картата. Така, сега трябва да си направим бакъп с другите карти. Взимам си още една карта. Ставам Backup Now. Add Backup Card. Ставаме отзад. Готово. И сега с последната Add Backup Card. Ставам отзад. Готово. Create Access Code. Тук си пишете код, който ще помните, защото ще ви трябва, ако ще сменяте настройки по картите или ще ги триете. Пишете си код. Утвърждавате го. Готово. Сега ни казва, сканирайте основната карта. Виждате долу пише при мен 8394. На гърба на всяка карта има номерче, така ще ги познавате. Давате Scan Primary Card. Ставаме и сега трябва да държите картата отзад, докато изтече време. Това нещо ще се повтори и с останалите карти. Чакаме тук малко. Готово. Сега ни казва сканирай карта 1 с номер 8402. При мен. Да, скан. Пак поставяме отзад. Ето. Картата е отзад. Success. И следната. Скан карт 2. Отзад. Общо взето това е най-бавната част от използването на Tangem Wallet. След това е самолет и е песен да се работи с него. Няма по-лесен wallet за работа от Tangem. Съответно, Continue to my wallet и вуаля, вече имате създаден чисто нов wallet. Съответно, тези двете картички, бакъп на отделни места, някъде на сигурно място и основната картичка в портфейла да е винаги с вас. Така. Ако имате повече wallet, може да слайпвате наляво и надясно, така ще ги виждате. Както казах, в това видео, което виждате в момента на вашите екрани, така му изглежда thumbnail, е обяснението изцяло как се използва апа. Тук само нещичко ще ви покажа. Идвате горе на трите точки,
давате App Settings и долу където пишете Dark е при мен, ако се чуете как така ми е черна, натиснете там, по принцип като инсталирате приложението е System Default. Ако искате да ви е постоянно Dark темата, избирате си нея или White за светлата тема. На мен светлата ми вади очите. Говорил съм хиляди пъти с саппорта, не само аз, както казах, Tangem слушат своето комьюнити и въведаха тъмната тема, за което съм им страшно благодарен както аз, така и милионите хора, които използват Tangem. Ако дойдете на Manage Tokens, виждате всички токени и съответно отдолу виждате примерно на USDC, отдолу изобразени на кои чейнове се поддържа и може да ги включвате. Вижте видеото с пълния урок как да използвате апа и ви уверявам, че това ще е основният ви хардуерен wallet, който ще използвате за напред. Няма по-сигурен от него. Samsung е чипа EL6 Plus. Ledger няма никой с такъв чип. Това е чипа, който е в паспортите и в кредитните карти. Едни от най-сигурните чипове са тези вградени тук в Tangem. Samsung е производителя на чиповете, така че няма какво да се притеснявате, 25 години минимум живот. Така че, приятели, MC Crypto край. Altcoins.bg е лицензирана българска платформа, която предлага най-голямо разнообразие от криптовалути за директна търговия. Altcoins.bg решава един от най-големите проблеми, а именно слага край на отказаните транзакции от български банки. Когато използвате Altcoins.bg, спокойно може да купувате криптовалути и да изтегляте легално печалбите си от крипто, без да се притеснявате, че банката ще откаже транзакцията. Altcoins.bg е най-доброто място, от което да започнете да инвестирате в криптовалути. Платформата предлага над 30 валути, най-добрите цени в България, лесна и бърза регистрация, верификация. Получавате прозрачни условия, лесна и бърза комуникация с саппорт екипа и всичко това е на български език. На сайта на Altcoins.bg ще откриете пълни инструкции на български за работа с платформата. Може напълно да им се доверите, защото те са изключително коректни, компетентни и бързи. Altcoins.bg са основният партньор на канала ми. Аз им се доверявам безпрекословно, направете го и вие, като се регистрирате през моя линк, който ще намерите долу в описанието. Регистрирайки се през него, ще получите преференциални условия, когато използвате техните услуги, а и ще помогнете на мен, за което съм ви страшно благодарен. Благодаря на Altcoins.bg за подкрепата